Газ, ядрено гориво, война и рискове. Ексклузивно. Александър Николов. За високото напрежение в политиката и в енергетиката. В главната роля. Нежната шампионка. Боряна Калейн. Сега, колегите ми дава знак, че и втория самолет вече е напуснал летище София. Нещо повече, и двата самолета вече са извън българското въздушно пространство. Единият е пътнически, другият е товарен. Тъй като го следяхме на живо от началото на предаването, подробности в BTV новините. А сега ви представям министъра на енергетиката в оставка, Александър Николов. Здравейте. Здравейте. Чаках ви с голям интерес, защото ви изглеждахте като човек, ще си споделя лично наблюдение да споделя с зрителите, като човек, който работи много и изведнъж правителството се срина за броени дни. Човешки, как се почувствахте, когато това се случи, когато Слави Трифонов оттегли подкрепата си? Точно заради това, че всичките 6 месеца бяха много интензивни. Меко казано, не мисля, че имаше много време за чувства извън работните такива. Тоест, решенията, които са отвъд личната ми отговорност и експертиза, не мисля, че следва да ме притесняват. Приехте го без емоции, така ли? Абсолютно. В крайна сметка, хората, които са отвоювали обществено доверие, имат право да решават. Това е съвсем нормално в парламентарна република. Не мисля, че има нещо чак толкова тежко и драматично, така че... Имахте ли колебания? Дали да не останете част от кабинет? Защото поне привидно ви работихте в синхрон с вашите колеги, с правителството. Аз за колебания с оглед на това, че процедурата е ясна. Т.е. правителството цялото е в оставка. А относно това, дали лично да си... Не, подам... преди това. Преди да се стигне до вълкото. Не, никакви колебания не съм имал, тъй като това е чисто човешки и по личната ми преценка това е крайно недопустимо да го направя. Вашето най-кратко обяснение за падането на кабинета? Може би така не шлифована комуникация с липса на коалиционен опит. Не си говорех? Не мога да кажа, че не си говорех, а просто през последните няколко години, може би дори повече от 5, се насъди така усещане в България за единовластие или много тесен център на властта от 1-2 човека. За съжаление, това нещо се пренесе и в икономическия живот. Оформиха се крайно тесни кръгове на ясна концентрация на парични средства. Това доведе до огромна пропаст и неравенства и така нататък. И може би чисто човешки като менталитет на всички ни липсва малко така наречената коалиционна култура. Но аз предпочитам да гледам нещата от позитивната страна и мисля, че това също е урок и част от позитивната промяна, която се случва в България, като под промяна имам най-вече, тъй като не искам да славам какъвто и да е политически контекст, особено в този разговор, имам предвид усещането в хората на свобода. Това за мен през последните 2 години е изключително важно. Вижда се и в поведението на журналистическата гилдия, в начина на писане, в начина на мислене, в начина на работа на администрацията, в бързината на действията и така нататък. Това нещо е една добра база да се продължи напред. И се надявам, че това нещо, което се случваше назад във времето, всъщност не се надявам. Аз съм сигурен, че това няма как да се върне. Добре, благодаря ви за този анализ. Това беше важно. Исках да разбера как мислите вие, как гледате на ситуацията вие, какво усещате. Сега няколко актуални въпроса, които са важни и нашите зрители очакват техния отговор. Видяхме заминаващите си самолети. Вече са на Черно море. Има ли опасност от недипломатическа, а икономическа реципрочна мярка от Русия, например спиране на доставка на ядрено гориво или на резервни части за Айскозово?
Да се опитваме да предвиждаме действия на Русия по време на война не е най-разумното нещо. А хипотетично има ли такава опасност? Хипотетично, с оглед на това, че в крайна сметка в Русия основните приходи са свързани с енергийни ресурси, мисля, че това е възможно само до определена степен. Естествено, в така наречения работен процес и риск менеджмент плановете на всички свързани компании под шапката на Българския енергиен холдинг се разработват всякакви сценарии. Към момента това, което мога да кажа и което е най-важно всъщност е, че не мисля, че има каквато и да е нужда от всяване на паника в населението. Електроенергийната система е стабилна и при какъвто и да е сценарий, дружествата ще се справят. Тоест, опита, нали, изключително, така лично на мен, пак повече като мнение, ми е неприятно да се сяват страхове, ненужни страхове в хората, независимо с каква цел. Абсолютно съм съгласен с вас. Експлоатирането на страховете на хората е възможно най-лошото, което може да направи един човек в публичната среда. Но все пак, тъй като и вие казахте, всичко е възможно. Има ли алтернативни доставчици на ядрено гориво, например? Има. От ден първи се работи по този сценарий. Всъщност проблемите за българската електроенергийна система и свързаността с Русия не са проблеми на България. Те са в много по-голяма степен проблеми на цяла Европа. От гледна точка на ядрено гориво, най-яркият пример е Чехия. От тук нататък обаче трябва много внимателно да се наблюдават действията на конкретни лица отговорни за... А защо Чехия? Казвате Чехия? Ами защото ядреното гориво, с което те се снабдяват, начин на работа беше приблизително същия. Те се движат с малко по-бърз темп, от гледна точка на диверсификация от България. Но тъй като процесите по сертификация, регулаторни механизми и така нататък отнемат време, по принцип това, което е заложено в текущия ни план и начина, по който се движим към момента, е, че се очаква един от двата реактори да е с различно от руско гориво след 2024 година. Какво ще е това гориво? Американско, френско, китайско също има? В процеса по снабдяване с ядрено гориво са замесени няколко доставчика. По ред причини, най-вече търговски, не искам да споменавам конкретна държава или конкретен доставчик, тъй като това би могло да наруши малко, нали, първо обществения интерес, второ интереса на конкретно бизнес. Разбирам. Без да съм специалист по темата, но имам близки, много близки хора, които са наясно с това как работи една ядрена централа и прочее. Сега, ядреното гориво, ако се достави от друго място, технологично това възможно ли е? По-скъпо ли е? Същата цена ли е? Може ли дори да е по-евтино? Когато се изследва цена, особено за електроенергийната система, следва да се заложат и неща, които са трудно измерими. Като, например, суверенитет. И като, например, зависимост от работа на цялото съоръжение, ако единичен доставчик, т.е. тогава се включва така наречен систематичен риск, реши да не доставя. Т.е. връщаме се към предния въпрос. Ако обаче България има възможност да доставя какъвто и да е енергиен ресурс, и не говорим само за природен газ или само за ядрено гориво, от няколко източника, то тогава независимостта е до много по-голяма степен в пъти гарантирана. Така е, но в случая с ядреното гориво. Може ли да кажем ясно, че има алтернативен доставчик? Има алтернативен доставчик, абсолютно гарантирано е и въпрос на време това да се случи. Добре. В момента тече ли вече газ от прословутия азерски газ? Тече ли вече към България? Той си течеше към България, за съжаление, в изключително намалени количества. Точно, но сега в пълен обем, питам. Да, в пълен обем тече. Все още по алтернативно трасе, тъй като въпреки, че така наречената гръцка връзка е завършена изцяло и вече е пълна с природен газ и текат и финални тестове, остават процедурите по сертификация на локално, под локалния предвид България, Гърция ниво и Европейски съюз. А кога ще заработи интерконектора? Кога ще приключат тези тестове? Търговската експлоатация се надявам да започне максимално бързо и с оглед на това, че част от процедурите са свързани с така речен АК-16 и така нататък, доколкото зависи от българската администрация, се прави всичко възможно това да се ускори. Цената на горивата
Сега, наблюдавах събитията от седмицата на политическия фронт, но и в шоу-бизнеса сътресения. Госпожа Кичка Бодурова и Панайот Панайотов размениха много остри реплики. И аз се поинтересувах защо. В основата и на този скандал е бензина или дизела. След като бензина и дизела може да скара и Кичка Бодурова и Панайот Панайотов. Добре, има ли начин не да ги издобрим? Да свалим цените за всички? Защото започват, явно предизборната кампания започва за всички политици. Всеки излиза с идеи и казва, аз мога да я сваля, аз имам план. Да, сега в текущата ситуация ще си позволя коментар, който вероятно не е много политически коректен, но за съжаление в последните една-две седмици нещата се преобърнаха от практическа и прагматична работа към малко предизборно говорене и това се пренесе в определени действия. Дотолкова доколкото се отнася за пазара на горива в България, в мен остава въпроса за това как си вършат работата определени регулатори, тъй като пазарът е отворен. Тоест там няма реална държавна компания, много се спекулира с така наречената златна акция, но правата по договорите в рафинерията на представителите на държавата са ограничени. Не знам кой говорим вече. Да, при все това, че се подготвя и конкурсна процедура, с оглед на това, че някой път създаваше въпроси от парламентарната трибуна и така нататък. Но това, което искам да кажа, е, че ако в България регулаторните органи, и те са няколко по веригата, специално за горива, си свършат работата, мисля, че това дори да не доведе до драстично намаляване на цените, ще доведе до много по-голяма яснота в обществото за това, защо са такива цените. Защо? А какъв е отговорът на въпроса? Преди да чакаме нов състав на КЗК или другите органи, които визирате, защо са такива? Сега, на мен ми е ясно какво става на световните борси. Там петрол се колебае, скача едната седмица до 120, връща се до 109, 105 и прочее. Но нали в Лукойл се преработва по-евтиния сорт петрол, който идва от Русия, а не сорт Брент. Това не е ли аргумент за това да се продава по-евтино горивото на българските бензиностанции? Първо, или това не е логично, което ще казвам? Ще кажа само нещата, с които съм запознат и с така дълбоко искам да подчертая, че всъщност пазара на горива в България, специално дизел, бензин и производни, не е под шапката на Министерството на енергетиката или Българския енергиен холдинг. Да, знам. Но вие знаете и следите процесите. Така, това, което зная, че всъщност първо не се преработва изцяло руски петрол в рафинерията. Има определен микс, който до момента е бил приблизително колебава се от 70 на 30 до 50 на 50 в различни периоди. Сега, оттам нататък има редица фактори, които са свързани с отворения пазар. Първо, рафинерията не снабдява само България, само локалното потребление снабдява и няколко съседните ни пазари. Съответно, бидейки свързани пазарите, следва да се наблюдава какво се случва около нас. Няма как в пазара, в отворения пазар на Европейския съюз, не остава вакуум. И все пак, ако погледнете цените във всички държави около нас, България остава с най-ниски цени, въпреки че съм абсолютно неясно, че те са високи спрямо стандарта на живот тук. Точно така, да. Социално непоносими заради основния ни проблем в България, който всъщност е, че сме най-бедни в Европейския съюз. А какво мислите лично вие, тъй като имаше мораториум през зимните месеци на цената на тока за битови потребители, за унгарския вариант, при който има таван на цените на бензин и дизел по бензиностанциите. Около 2,40 лева излиза литър. Това е своеобразен мораториум. Разликата се покрива от държавата. Със сигурност е мярка, която може да се приложи, но тя следва да бъде разглеждана най-вече от Министерството на финансите и Министерството на икономиката. Защо го казвам? Когато се спестяват определени разходи в населението и го гледам повече през перспективата на широко дискутираните компенсации за високите цени на електроенергията, трябва да се изследва какъв е ефектът в обществото, колко пъти минават след това тези средства през обществото, какъв би бил добавения ефект от, да кажем, данък добавена стойност, по-бързо превъртане на капитал и така нататък. Използват се множество модели и се изследва така начин мултипликатор. Тоест, ако се вложат тези средства
средства, тъй като тези средства ще дойдат пак от обществото. Да. Тоест това пак ще са парите на гражданите. Следва много внимателно да се вземат подобни решения, за да може позитивният ефект да е по-висок от негативния. Добре, това беше важен въпрос. Накрая да ви попитам, господин Ников, предложиха ли ви да останете министър? Ако в едно следващо правителство, което не знам дали ще мине, може да мине, може да не мине, ако ви предложат, бихте ли съгласили? Предложения и спекулации към момента, особено в тази среда, не мисля, че е нужно да бъдат дискутирани. Аз съм казал моето лично мнение и то не е нещо, което, за съжаление, аз и научих моя урок през последните 6 месеца, че така наречената мъжка дума в политиката е малко, как да кажа, за доста хора не е много твърда и не е много последователна. Аз няма да променя позицията си, което не променя също и факта обаче, че който и да е преди или след мен, ако мога да помогна по какъвто и да е начин, както е било назад във времето и в първото служебно правителство като заместник министър, така и занапред, ще остана на разположение. В крайна сметка, най-важното за сектор енергетика е, че той не е партийно оцветен. Енергетиката е енергетика на България. Енергетиката е функция и основата на това как се движи икономиката и тя е важна за всеки един човек и за всеки един бизнес, без значение какви политически пристрастия има. Тоест нямате амбиции да продължавате да бъдете министър, така ли да разбирам? Така усещам. Аз нямам и не съм и имал още от ден първи политически амбиции. Хората, които ме познават, знаят как се стекоха обстоятелствата. И оттам нататък, първо, нищо не е на всяка цена. А второ, вярвам, че има и хора, които могат да се справят значително по-добре от мен и доколкото мога да им помагам с каквато и да експертиза, ще го направя. А амбициите в политиката могат да бъдат нещо много вредно, тъй като да се, грубо казано, да се гони власт на всяка цена е нещо, което няма как да доведе до позитиви. Разбрах ви. Благодаря ви, че не ми отговорихте в стил футболист. Топка е върти се. Ще видим на къде. Благодаря ви. Дами и господа, това 120 минути. След малко в главната роля влиза Боряна Калей. Защо управляващите не искат нови избори? Защо изгонихме руските дипломати? Отговорите от вицепремиера в оставка Борислав Сандов. Въпросите, които всички българи задават. Защо, господин министър? С мен Мария Цанцарова. Неделя, веднага след централните новини.